И здравейте хора, аз съм Манранчете Петри и днес ще играем малко лига с Варус, което би трябвало играта би трябвало да работи перфектно, но няма като да кажа. И сега в момента съм с Варус на топа, защото ми взеха мида. Бота, бърках. Иначе по принцип аз трябва да съм бот или мид, но не и топ. Ма семено. Браво на тая. И никакви айтеми си взех, което не е тъп. Защо сме на така? Защо сме и на... Ай, нещо не тъп. С Варус по принцип не играят чак толкова много. Ма този безплатен край днес. И без това исках да го пробвам. Тъй че няма какво друго да кажа. И търата ми е много готина даже. И лавик естествено ще долая. Махни се тука, бе. Ой. Аре бе, лавик, какво правиш? Сетих за кой е това. Да. Няма да се знам. Дайте път на мен. Сам там се заради умението. Чакай, имам идея. Тя ако не е рекалнала. Ще имам време, не. Добре, нямам време. Нямам. Добре, да се върна при него. Да. Това беше... Да. Няма какво кажа. И изведнъж станах четвърт левел толкова малко време. Мога да ги убия. Ара бе, лата ми. Уто има сплаш. Супер. Фак!
Бягай, бе, бягай. Бравата. Добре, ще рекавам, защото нямам места. What? Кога съм атак демидж? Съм АП. Абе... Ама ще взема... Някой на мен е пустим. Аре, какво прави там, бе? Вой, че му помогна. Бегай оттам, бе! Бегай оттам, бе, ти тъпли си! Майко... Не, първата пак трябва си. От името ме малко ми тъп, тъй че на кои карти слагам. Бам. Само топата. Да, тя умира. Не, той ще ме гони. Ужас. Моята ми каза, че си използва това умение. Не знам как ли пъва във вино, би трябвало да е перфектно. Чекайте само едно нещо. Да, бъде, добре. Защото при мен е малко лагва и... Не. Моят. Да, усещам лага от тук. И дигам хлял, естествено. Не. Аре, давай! Той си ползва мрежата за него. Килинг с пепа. Къде? Момент да мръдна убие малко. Не знам дали клипът ще стане твърде дълъг или малко късно, чай. Къде е? Ability. Хоп. И ето вазил. Да, бе, май ми подсилва Magic Damage. Не мога да използвам. Браването е и нашия ще умре, ако ти е още по-направи. Умира, с отца тръта ще му даде.
Иначе готин скин. То не е такъв. И умира тъпия идиот. Умира. Рейли. Ма колко... Ето, това е малко. Значи на топа и мида сме тъпнали най-много. Чеса. Фак. Моята е endlessly mana. Ела бе. Ела ми. Карала. Вай, на малко го оставих. Сега ще ви кажа, сигурно сте видяли, че накачвам клипове доста време, защото поради много причини. Първо, не ми се качваше. Второ, не исках. Трето, но няма нищо, защото сега се връщам. Сега трябва да почна турата. Това има и лайфстил, това не го знаех. Ай! Вау! Не ме удрете, шибани миньони! Живо отмъщение. Добре, сега в момента ми хрумна най-готината идея на света. И още взема армора и трава. Те не да се свършихме играта. Така. Сега трябва да пущам на мида. По всички страни пушнахме, което е год. Ще отданаха нашата. Ужас. Имам 1% cooldown reduction. Сериозно? Сериозно? Seriously? Тук... И да, снимам са в момента на най-новия апдейт на лигата, който е този с... то телепорта, мисля, че съм вчерашен. Аре бе, фаня бе! Фани го! Аз за какво ми ще ти помагам? Така. И са. Така ще се градим гъби. Дай го върна някакви прости. Малко. Само да щупим това. Само да го щупим. Такова помпане. На такова помпане ще стане, че направо нямате представа.
Бай, Том, всеки от... Бай, голямо, наистина голямо бай. Рън, бе! Рън! Да, и та, па... Добре. Нищо. Uh-oh. Абе, почни го. Не бе, давай мен да ме почне. Почни го, давай. Давай дебеля. Давай дебеля, повърне. Изподобрили даже доста Райс. Преди мената му бяха някакви шита и някакви такива глупави. Значи това... А това пък за какво е? Това и това ще взема. Трябвам веднага да мина. Райс... Чакай да го видя. Райс е купил... Хелт... Има... Само хелт има, но и нищо. О, не. Не трябваше да прави това. Не трябваше. Не трябваше. Пълно тия. Брайте Куивер. Ще ти помогна. Е така трябва. Ето па си хилд. Така. Те го чупяше помогна на този. Давай. Да, как го направи това? А, да, той си метна това. Мрежата. Браво. Сега, аре. Аре, дай му на това. Галти. Браво. Сега трябва да ги почвам тя. Само. Давай! Браво! Сега трябва да пушваме. Та, ултимейт се експлодва за нищо. Браво. И... добре. Опа, момент. И браво. Браво, само дето гледам си играта и нещо играта не се показва, само момент. Добре, защо показвам това? Добре, ето. Това е за клипа. Беше добър клипа, моля лайкнете клипа, ако искате даже се абонирайте. Аз бях Адриан от 3 и чао чао.